Видеолекция номер 2. Кирило-Методиевият език. Какъв е този език? Проблемът за възникването на славянската писменост и книжнина поставя на преден план въпроса какъв език, или по-точно какъв говор лежи в тяхната основа. Известен е фактът, че в стремежа си да еманципира държавата си от влиянието на източно-франкското кралство, великоморавският княз Ростислав се обръща към византийския император Михаил III с молба да му изпрати епископ и учител, който да обяснява на езика на народа му истинската християнска вяра. На свой ред императорът възлага тази задача на братята Кирил и Методий, тъй като те са солунчани, а всички солунчани говорят чисто славянски. Както става ясно от направения по-горе исторически преглед, императорът е имал право. Историческите извори свидетелстват недвусмислено, че в областта около град Солун е плътно заселена от многобройни славянски племена, принадлежащи към така наречената източна група на южните славяни, същата, която, както споменахме, участва в етногенезиса на българската народност. Солунските братия със сигурност са владеели до съвършенство официалния език на империята – гръцкия, но и говора на славяните, живеещи в самия град Солун и в неговите околности. Именно фонетичните и фонологичните особености на този говор лягат в основата на създадената от тях писменост – глаголицата, а граматическите и лексикалните му черти намират израз в осъществените от тях първи преводи на най-нужните богослужебни книги. В цитираните думи на император Михаил III, фактът, че братята Кирил и Методий като солунчани говорят чисто славянски, е достатъчно основание те да бъдат натоварени с задачата да просвещават моравците на техния собствен език, славянският. На Кирил и Методий се схваща като разбираем и за моравците на Ростислав. В действителност това е така. В средата на 9 век разликите между отделните славянски езици все още не са толкова значителни, така че да препятстват взаимното разбиране. Този факт обаче не означава, че книжовният език, изграден от двамата братия, е някакво общо славянско койне, носещо белезите на всички тогавашни славянски езици. Напротив, Кирило-Методиевият език има ясно доказана от филологическата наука основа, а именно солунският славянски говор. Макар по времето на създаването на славянската писменост и първите преводи, солунските славяни да не са част от средновековната българска държава, техният диалект, както в исторически, така и в съвременен план, носи белезите на типичен югоизточно-български рупски говор. В диалектологията терминът солунски говор се употребява в тесен и в широк смисъл. В тесния смисъл с него се назовава диалектът на българските славяни в град Солун и околностите му, а широкото му значение обхваща югоизточно-българската говорна област, обхващаща Солунско, Родопите, Тракия, като към тези области някои учени присъединяват и крайните югозападни в географско отношение говори с югоизточни езикови черти в Западна Македония, Средна и Южна Албания. Сред най-често привежданите лингвистични доказателства за принадлежността на Кирило-Методиевия език към български език са три особености, които взети в съвкупно се срещат само в българската реч. Първа, групите щ и жд стоят там, където в останалите славянски езици стоят други съгласни.
Например, в руски Ч и Ж, в полски и чешки Ц и З, в сръбски Ч. Второ, широката гласна Е стои на мястото, където в останалите славянски езици, с изключение на полски, стоят тесни гласни. Е в руски, и в украински, Е в сръбски и Е или Е в чешки. За да отбележи този говорен звук, Кирил създава специална глаголическа буква, на която съответства кирилският яд. И трето, зад поставената употреба на трите показателни местоимения с, си, се, т, та, то, он, она, оно, от която постепенно се развива характерното за българският език членуване. Например, рабът, рабът, работ, мъжът, мъжът, човекът, човекът, или диалектното човекот, човеко, в родопските говори челякот. Към споменатите белези за българският лингвистичен характер на Кирило-Методиевият език могат да се добавят още наличието на говорен звук дз, характерен по това време само за българският език, разширяването на ролята на дателният падеж с притежателно значение и появата на кратки дателни форми на личните местоимения с приименна употреба. Например, в съвременен български майка ми в значение на моята майка. Поява на описателно бъдеще време, образувано от глаголите имяти, хотяти и наченти, с инфинитив от типа хощон писати, ще пиша. Поява на да изречения вместо инфинитив. Например, имам ти нячто рещи се превръща в имам нячто да ти реком. Имам нещо да ти река. Поява на типичното за български език бъдеще време в миналото. Погрензнон ти хотяше, щеше да потъне. Наличие на лексикални и словообразователни единици от прабългарски произход. Бисера, кумира, сана, книга, капе, капище, наставка чии за съществителни за деятели като книгачи, шарачи, задъчи, грабачи, крачагачи, сходна с турската наставка джи, джия, в думи като абаджия, бояджия и други. Според изследователите на българската историческа диалектология, причината, основаващият се на солунския говор Кирило-Методиев език успешно да изпълнява функцията на книжовен старобългарски език, е слабото диалектно членение на последния. Както беше отбелязано, по времето на неговото създаване племенното деление на българското население вече е напълно изчезнало, заменено от централизираните военно-административни единици на българската държава. Има достатъчно основание да се допусне, че това ново деление е целенасочено прокарвано през териториите на племената, за да разруши тяхната обособеност и те да се превърнат в демографски материал за изграждане на средновековната българска народност. Като част от източно-българската диалектна област, солунският говор, макар и значително отдалечен в географско отношение, е показвал много общи черти с говора на славяните,
обитаващи областите около българските столици Плиска и Преслав. Тази близост не е изчезнала и в наши дни, за което свидетелстват редица общи лингвистични особености на солунския и шуменския говор. Например, застъпникът на задната ерова гласна, голям ер, в коренни срички е вънка, въшка, а на предната ерова гласна, малък ер, в коренни срички е темно, тенко. Яд дава пред меки срички, бели, времи, големи, а пред твърди срички предходна мекост плюс бял, голям. Запазени са следи от яръй в двата говора. В солунският мъжка, мишка, плътко, плитко, сън, син. В шуменският ной, ние, въй, вие. И в двата говора са налични меки съгласни в краесловие. Соль, конь, ден. В личните местоимения за трето лице единствено число в солунският говор са той, тя, в шуменският той, та. Запазени са въпросителните местоимения кутри, кутра, кутро, кой, коя, кое и в двата говора. Сходни черти на североизточния мизийски, шуменски говор и на солунският рубски говор днес подсказват голямата близост, която е съществувала между тях по времето на създаването на славянската писменост и осъществяването на първите преводи от братята Кирил и Методий. Старобългарският език от Велика Моравия до България. От казаното до тук може да се направи категоричен извод, че Кирило-Методиевият език по своя фонетичен, граматичен и лексикален строй носи всички белези на средновековния български език и може да бъде определен като първи най-ранен етап от съществуването на старобългарския книжовен език. Този език обаче предстои да бъде апробиран първо в небългарска славянска среда. Молбата на великоморавския княз Ростислав към Византия да му бъдат изпратени духовници и учители, които да просвещават народа му на славянски език, пристига през 862 година, една година преди българският княз Борис да приеме християнството със семейството и двора си. Трябва да изминат повече от 2 десетилетия, за да може България да се превърне в дом за просветния и културен подвиг на солунските братия и създаденият от тях език да се завърне към своите корени. През същата 862 година Кирил и Методий събират ученици и въз основа на създадената за целта на предстоящата мисия азбука превеждат най-необходимите богослужебни текстове. С пристигането си във Велика Моравия през 863 година солунските братия за първи път въвеждат в употреба старобългарския език. Най-вече в областта на богослужението. Те обучават много ученици и извършват значителна преводаческа и просветителска дейност. Закономерно, в текстовете от този период проникват отделни думи, характерни само за западните славяни, или общославянски думи с западнославянски фонетичен облак. Известни са в науката като моравизми. Тези лексикални единици обаче са малко на брой и не променят етническата първооснова, върху която е изграден Кирило-Методиеви език. Започналата през 863 година с пристигането на солунските братия в столицата на Велика Моравия Велеград мисия завършва през 885 година със смъртта на Методий. Същата година новоизбраният папа Стефан V
под натиска на немското духовенство издава була, с която забранява категорично да се служи в църквите на славянски език. Славянските книги биват изгаряни, учениците на Кирил и Методий са подлагани на унижения и мъчения, някои от тях са продадени в робство, други прогонени. В този кризисен за славянската книжнина и просвета момент единствената надежда за последователите на солунските братя остава България. В житието на свети Климент Охридски неговият автор, архиепископ Теофилакт, рисува светисто тази картина. Изповедниците Христови, понеже знаели, че Господ заповядва на гонените от такъв град да бягат в друг град, закопнели за България. За България си мислили и се надявали, че България е готова да им даде спокойствие. Но и нея нямало да достигнат, ако не скривали пътя си. Затова се стараели да останат незабелязани от всяко око, като понасяли лишения от храна и облекло и търпели всякакви бедствия. След много премеждия, част от Кирило-Методиевите ученици, сред които Климент, Наум и Ангеларий, достигат до Белград, тогава българска гранична крепост, където тамошният управител Борит Аркан ги посреща с радост и ги изпраща в столицата Плиска при княз Борис, за когото знаел, че жадува за такива мъже. В Плиска учениците биват посрещнати с почести от самия владетел и настанени в домовете на висши сановници, като веднага им се подсигуряват условия за книжовна и просветна дейност. През 886 година в столицата пристигат и други Кирило-Методиеви ученици, продадени на робския пазар в Венеция. Те са откупени от пратеник на византийския император Василий I Македонец. Доведени са в Константинопол, където са възвърнати духовните им санове и са изпратени при княз Борис. С пристигането на Кирило-Методиевите ученици в България започва нов етап в развитието и използването на старобългарският книжовен език в непосредствената езикова среда, която го е породила.